शान्तिः शान्तिः। И преди да започнем, искам да благодаря специално на Мария за това, че ни приветства в новата и прекрасна зала. И от сърце да й пожелаем много доволни клиенти, които всъщност се превръщат в приятели, защото вярвам всеки един от вас, който се е докоснал до йога, после вижда, че всъщност вече нямаме други приятели, само хората, с които практикуваме йога, се променяме. И за това ще ви помоля да я подкрепяте в нейните начинания, да следите програмата, да идвате в залата. Може да намерите едни монетки, да знаете, че това е специална магия за просперитет на залата и може допълнително да хвърлите така и от себе си. Мисля, не си ги взимайте, те са си за тук. Ако Мария иска да каже нещо. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря, че подкрепяте йога и всичко, което е това ценно знание. Благодаря на доктор Нисар, че за пореден път в Пловдив избира да е наш гост. Разбира се, благодарение на Елица, че така се грижи за него да го довежда и до Пловдив и на Българска йога федерация. Така част от което тази организация в България сме и ние. Така благодаря за милите думи, за това наше ново пространство. Ние го наричаме наш дом, защото то наистина се случи благодарение на всички хора, които в годините растяха като семейство. И това място има смисъл само когато вие сте тук. И когато виждаме събития, за които вие проявявате интерес, наистина тогава удовлетворението, че сме на правилния път е нещо много безценно и не може да се сравни така. В никакви други аспекти не е важно. Така че това място е за Пловдив и за всички нас. Благодаря. People to be here because this is not place and to support. Ами ще започваме. Чува ли се добре първо? Танчка, здравей! Should we start? Пуснахме вентилацията, тъй като сме много хора. Тя след малко ще спре този звук. Давайте сигнали, дали искате да е по-хладно или по-топло. Приемете лекцията като един вид свободна дискусия, защото няма маловажни въпроси. Нещо, което на вас ви се струва, може би маловажно, може за другия човек да е точно това, от което е имал нужда. Така че приемете го наистина като едно общуване между нас. Аз не съм професионален преводач, с това се извинявам предварително, ако нещо не до там преведа по най-възможния правилен начин. Тук сред вас има приятели, които могат да ми помогнат. Били сме с много от тях в Индия, в клиниката на доктор Нисар, така че ще се радвам за помощ. Но пък познавам доктор Нисар от 2008 година, когато учих в Кайвале Дама. Той завърши курса преди мен и след това беше поканен да остане като помощник, като преподавател. След това той направи своята мастерска степен по аюрведа, откри клиниката в Пуна. И ако не превеждам съвсем пунктуално нещата, аз ще ви преведа посланието и смисъл, защото някой път зад тези термини поне имам навика да знам какво искат да кажат хората от Индия. И ви благодаря на всички за доверието. Неговата визита е наистина благодарение на Българската федерация по йога. You will be in 10 towns doing this lecture or... Up till now, 8 towns. Значи до сега вече е бил в 8 града и ще продължи.
да прави тези консултации и презентации. Всички презентации са с ход свободен, но ние ще сме благодарни да подкрепите това пространство. Отвънка има кутия за дарение, което ще остане за други такива събития да бъдат пак широко отворени към всички нас, за което ви благодарим. So let's start. I was explaining that I'm not perfect for translating, but I can give the message. Thank you. Thank you, Elisa. Thank you, Maria. Thank you, everyone, for coming here. Благодаря ви на всички, на Мария, за всички, че сте тук. It's been 9 years I'm coming to Bulgaria in different places. Вече от 9 години той идва в България на различни места. And in the 9 years, I've not only made students or patients, but I've made family here, which is here, and I'm so happy to see them. И за тези 9 години той не среща само ученици и студенти. Отварям скоба за ученици, защото той с Българската федерация по йога правят специални събития, 3-дневни или за една седмица, в които различни теми се разглеждат от страна на аюрведа и на йога. И той казва, не срещам тук само ученици и пациенти, а всъщност срещам приятели на моето семейство. So when I was discussing about this topic, like this year I'm going to speak about the topic of anger. Когато е говорил, че тази година ще говори за темата за гнева, My daughter was very concerned. Неговата дъщеря всъщност е била много така заинтересована. She's 7 years beautiful soul. Тя е 7 годишна прекрасна душа, Майра. So before sleeping she said me, Abu, you're going to different country and you are talking on anger. All the angry peoples are going to come for your lecture. И тя преди да заспи казала, татко, ти сега ще ходиш в различни страни, ще говориш за гнева, така че всички гневни хора ли ще дойдат на твоята лекция? So you should be very careful. Така че трябва да бъдем внимателни. I can tell her, like such beautiful faces, I don't see anyone angry. И той можел да й каже на нея, с такива красиви лица аз не виждам никакъв гняв. If at all someone want to get angry, I'm just a guest. Here is the host. Значи, ако някой иска да се ядоса, той е само гост. Обръщате се към мен, върху мен се ядосвайте. Now, how this topic came to my mind, or how did we decided to go with this topic this year? И как тази тема за лекция е дошла в неговия ум и как е решил да говори специално за това. Last few years my clinic is undergoing some transformations, and one of the transformation was we are bringing all my international clients online, so we are collecting that data online. Последните години неговата клиника претърпява така сериозна трансформация, защото хора от различни страни отиват при него да се лекуват. And that was a data of almost 1,000 patients, and those 1,000 patients are divided into autoimmune conditions, cancer, metabolic disorders and dementia. И той има около 1000 пациента, които общо, ако трябва да обобщи техните заболявания, може да каже, че са автоимунни, деменция, ракови заболявания, метаболични нарушения в организма. My assistant came up with an interesting finding. И неговият асистент е стигнал до някакво интересно заключение. That I have flagged 80% time anger as one of the cause for these diseases. That you? I have flagged or I have underlined 80% times anger as the reason. И неговия асистент е забелязал, че доктора е посочвал 80% причината за заболяването всъщност, че е гневът. And still, this is so much ignored topic that we even don't know what anger exactly means. И в същото време това е толкова пренебрегвана тема, че даже понякога ние не знаем какво всъщност е гневът. Most of us think that if someone is
getting constantly yelling or getting irritated, that means that person has got anger issues. Може би, нали, си мислим, че някой човек, който е много така разгневен, нали, раздразнен, и това всъщност е причината за гнева. But I have knowingly kept the title of the lecture as the hidden fire. Но той всъщност е сложил като тема на лекцията скритият огън на гнева. Because the hidden things are far more dangerous than the things those are in front of you. Защото скритите неща са много по-опасни, отколкото тези, които са пред нас. I have divided today's lecture in 4 parts. И е разделил днескашната лекция на 4 части. In first part, we'll try to understand anger in toto. В първата част ние ще се опитаме да разберем гнева в своята цялост. In second part, we'll try to see how this anger is responsible for our diseases. Във втората част ние ще се опитаме да разберем как гневът е отговорен за нашите заболявания. In third part, we'll try and see what anger is more harmful. В третата част ще разберем какво още повече уврежда гнева. And in fourth part, we'll of course talk about how to manage the side effects or the damages of this anger. И в четвъртата част, естествено, ще говорим как да преработим тези странични ефекти и опасността от гнева. Before going ahead in the lecture, I would like to confess one of my weakness. Преди да продължа с лекцията, искам да ви призная една от моите слабости, неговите. I am a very confused soul. Той казва, че е много объркана душа. And I am not a lecturer as such. И че той не е типичният лектор. But I am very good in chit-chatting. Но той е много добър с споделяне. This is what I explained to them. Please share like discussion. So, if there is some feedbacks, expressions, then I will be in a better position to explain my understanding about this topic. Така че ако от ваша страна има някакви обратна връзка или някакви въпроси, той ще бъде в по-добро състояние наистина да обясни нещата. Let us understand what is anger. И нека да разберем какво е гняв. The modern science says that anger is the strong emotional response. Модерната наука казва, че гневът е силен емоционален отговор. To perceived threat, injustice or unmet expectation. To perceived Threat. Ага. Threat. Какво е? Perceived какво е? I mean the threat that is in front Ага, of you. значи отговор на някаква заплаха или пък някаква несправедливост. For example, За пример, you are in Sofia, вие сте в София, driving your car, шофирате колата and suddenly someone comes in front of your car. и някой ви пресича отпред. The lovely words that comes to your mind. Най-любовните думи, хубавите, които ви идват на ума. That is anger. И това е гнева. Because there was threat that if you crash into that, there will be some damage, some threat. Защото е имало заплаха, че ако се сблъскате, това е опасност. Then injustice. И след това несправедливост. For example, I'm only talking to these people and I'm not looking at these people. Ако в момента той говори само към тази група хора и не говори към тази група хора, After half an hour, they all will come. След половин час те всички ще дойдат. With of course the love. Ще дойдат с любов, разбира се. That why you are not looking at us. Но ще попитат защо не ни поглеждаш. Because this is injustice with them if I'm only talking to this group. Защото това е несправедливост към тях, ако говори само за тази група. Or unmet expectation. Или някакви непокрити очаквания.
If suppose someone of you, and I'm sure everybody has come here with some expectation that they will get to hear something good for their life. Разбира се, може би всички от вас сте дошли с някакви очаквания, че ще чуете нещо добро за живота си. And here I'm just doing marketing of my own brand. И ако той само промотира нали, неговата клиника, That irritation that will build in your mind, that your expectations are not met, is anger. това раздразнение, което може да възникне в умът ви, защото не покрива вашите очаквания, ето това е гняв. See, I know, so I will talk to you guys also, and I will not do marketing of my brand. Така че той знае това, ще говори към всички, няма да прави маркетинг на бизнеса си. Now, this anger is of different types. И гневът е от различни видове. The first is acute anger. Първият е acute, силен, остър гняв. The acute anger is where you get instantly angry, and when the object of anger has gone, you are free. Силен, остър гняв е или внезапен гняв. Внезапен гняв, когато причината за гнева е it's here, the object, and it's gone. Yeah, when it's gone, your anger is gone. Значи когато нали, се случи нещо, вие се разгневите, но когато обекта или каквото е предизвикало гнева си отиде и вашия гняв си отива. For example, that car example which I gave you just now. Примерът е с колата, която ви пресича пътя, да. When you are gone, your anger is also gone. For 2 minutes, 3 minutes, you have used lovely words, and then you are moving on your journey. Нали, ако тази кола, нали, слава Богу, нищо не се случи и си отиде по пътя, след 2-3 минути вашия гняв ще си отиде, вие ще споделите красивите думи, които ви дойдат, но гневът ще си отиде. The second type of anger, that is called the chronic suppressed anger. Вторият вид гняв е така наречения хроничен потиснат гняв. This is very dangerous type of anger, И това е много опасен вид гняв. where you are constantly in touch with the trigger. Когато вие сте постоянно в досег с това, което подбужда гнева, с причината. Like your boss in your workplace. Като вашият шеф на работа. Every day when you enter and you see him or her, Всеки ден, когато отидете на работа и видите той или тя. or everybody will agree with this example, your husband, partner. Или може би всеки ще се съгласи с партньора ви в живота. These are your chronic triggers. Това са вашите хронични предизвикателства, да, които дърпат спусъка. Third is passive anger. И третият вид е пасивен гняв. Passive anger is the anger that you express indirectly. Пасивният гняв е такъв гняв, който вие изразявате недиректно. Through sarcasm or through withdrawal. Чрез сарказъм, withdraw, what is withdraw? You withdraw yourself. Чрез сарказъм или оттегляне от ситуация. So this is passive anger. Това е пасивният And гняв. fourth is displaced anger. И четвъртият е displaced anger, като unshown. No, displaced. Okay, I'll give you an example. Like you put on something else. Something else. Гняв, който премествате върху нещо друго. Like you had some situation in the office which was burning, and you have a teenager in the home. You came to home, see him, and you just. Примерът е много показателен. Например, ако изпитаме гняв в офиса и не го покажем, приберем се вкъщи, имаме тинейджър вкъщи и изсипваме всичко върху детето. Do you understand this displaced anger? Разбирате ли какво означава преместен гняв? So these are 4 types of anger that we normally experience in our life. Това са 4 вида гняв, които обикновено всички изпитваме в живота си. Now, Indian concept of anger is expressed with the term called krodha. Индийското наименование принципа за гняв се споменава с термина крода.
And in this krodha, different shades of emotions are involved. И в този общ термин крода различни сянки, различни нюанси на гнева са изразени. In general, what we call it as anger, as going on someone, attacking someone, that is one anger. Нали, по принцип това, което всички приемаме за гняв, ако някой изразим, атакуваме някой, това също е включено тук. But chronic irritation, when you get irritated on small thing, that is also counted as the anger, in the definition of anger. Но хроничното раздразнение, дори и от най-малки неща, ако ние получаваме, това също отива под този термин гняв, крода. Then the grudges that you hold inside you about someone, some situation, some person. Grudges? Grudges? Anybody to help? Grudges. Sadness or what? If I have grudge means I am holding some impressions. Like you said, Nisar, you are very fat. And I am just keeping it in mind, she called me fat. Okay. Значи неща, it's like insult. Kind of insult. Нещо като тип обида, примерно някой ни е казал нещо и ние го задържаме в себе си. Той даде пример, ако аз му кажа, Нисар, ти си много дебел, и той ще си го задържи така в себе си, и това също отива под общия термин гняв. Most of us, we don't let go some of the emotions. We hold those things inside. That is grudge. Много от нас, ние не изразяваме всичките си емоции, а ги задържаме вътре в нас. И това е, което той искаше да каже. Then is outrage. Outrage? Rage is Rage, like strong okay. anger. Outrage. I'll explain you what is outrage. There was a country. I'll explain you. There was a country. Има страна. And in 2-3 years, there were almost 5 to 6 elections to choose a government. И за няколко години има избори за правителство. After a while, the people get fed up and they give 60% vote to one person. И в един момент хората им писва и дават 60% за някой човек. This is the situation now in Bulgaria. Really? This is the You understand it very late. This is the exact situation in Bulgaria. This is outrage. This is, you couldn't tolerate it anymore. That what's the hell going on with us? So that's the outrage. Някаква непримиримост. Възмущение, благодаря. Значи това е възмущение, което повече не може да толерираме. Next emotion that is included in the anger is jealousy. Следващото е ревност, което също попада под тази група в гнева. My friend bought a new car. Моят приятел си купи нова кола. How happy we become, right? Колко щастливи ще станем. Better car than us. That is jealousy. Завистта също е към гнева. That is also counted as the anger. Да, завистта също е And гняв. next is fault finding. Fault. Вина. Следващото е когато Something wrong. You understand? Okay. So No, not really. Fault finding. Finding the faults only. Когато търсим само грешките. Когато търсим, дребнавост, точно така. Like there will be 10 things I have done good. Има 10 неща, които той е направил хубаво. But you will only concentrate at that one thing that I didn't do good. Но някой ще се концентрира само върху едно малко нещо, което той не е направил. Now all these emotions that we experience on day-to-day basis are actually the part of anger. Всички емоции, които изпитваме в ежедневието си, в тях може би има част от гнева.
according to Indian philosophy or scriptures, there are 8 major expressions of anger. Според индийската философска система има 8 различни проявления на гнева. How would you decide if I have anger issue, yes or no? Как нали ще определим дали някой има гняв в себе си или не? So we'll see those 8 expressions and then we'll try to see that if we have these anger issues or not. И сега той ще обясни тези 8 показателя и ние ще разберем, ще преценим за себе си дали имаме някои от изброените видове гняв. The first expression of behavior the first behavioral expression of anger is verbal outburst. Първото проявление на гняв е вербално избухване, нали, чрез думи. Okay. I want you to count your score, 8 out of how much? И той иска сега, когато ги казва тези 8 показателя, да си отброявате, дали имате някой от тях. So at the end, we can decide what to be done for ourselves. И накрая, нали, всеки да прецени какво може да направи за себе си. Добре? Yeah. So the first. Can we write them? Okay. Да, благодаря. The first is verbal outburst. Първият израз на гнева е вербално, виждате ли? Verbal means shouting, yelling, нали, using harsh words, lovely words. Вербално да крещим, нали, на някой да... Моля? Да обиждаме, да изказваме обидни думи. You know, what we normally do in family, among siblings, husbands and wife, that is verbal outburst. Това, което той казва обикновено в семействата между мъжете и жените се случва. The first score decided? Okay, good. I really like the honest person. Той наистина обича искрените хора. Second is physical outburst. Вторият израз на гняв е физическо избухване. Now, when I read this physical outburst, I was really happy. Когато той е прочел за физическото избухване, е бил много щастлив. Because I have never hit someone out of anger. Защото той никога не е ударил никой в израз на гняв. But then the explanation included that slamming this on the floor, you know, hitting utensils on the wall, putting books down. These are also come in the physical aggression. Но, нали, той е горд, че не е ударил никой, но след това, когато е прочел, че всъщност дори да тропнеш така с книгите на масата или да хвърлиш стол или просто да удариш стената, това всъщност е към тази група физическо избухване. Third is passive aggression. Третото е пасивната агресия. Passive aggression, as we explained, that we do not directly express our anger, but indirectly through different taunts and sarcasm. Пасивната агресия е когато ние не директно изразим нашата агресия, но примерно чрез саркастичен тон или различно обяснение. The fourth expression of anger is self-directed anger. Self-directed? Self-directed. Насочено, значи четвъртата група изразяване на гнева е когато насочваме гнева към себе си. That self-directed anger is mostly in the form of I am mad. I do not have brain. I shouldn't have done that. Обикновено това е когато си казваме аз съм луд, не трябваше да направя това. Especially when you're with your husband. It was biggest mistake of my life to marry you. В Индия много обича да дадат примери с семействата просто. Така че той казва, особено ако нали, съпруга каже,
никога не трябваше да правя тази грешка, нали? Yeah, and I'm speaking not just out of the books, out of experience also, because my wife once said to this to me. И той говори не само от книгите, а защото неговата жена така е казва. And then I replied, that's thing which I love about you. You accept your mistakes. И той отговарял на жена си, това е което харесвам в себе си, приемаш своите грешки. Fifth is displaced anger. We already spoke about it. Displaced anger. Петият вид изразяване на гнева е когато имаме изместен гняв. This expression of behavior is the expression of anger where you take out something on someone else. Това е когато изразяваме гнева. Гнева е породен от нещо, но ние го изразяваме върху нещо друго. This is very commonly seen, like even amongst friends also. You are fed up of some one friend, but you cannot say something to that friend, so you take it out on someone other. The displaced anger. Нали, преместения гняв е дори между приятели, ако не понасяме някой, в даден случай просто прехвърляме гнева върху някой друг. Right? Then chronic irritability. Хроничната раздразнителност. We get irritated at very petty things, even small things. Ние ставаме раздразени дори от много малки неща. Now, there are very few husbands, unfortunately. But why did you keep towel here? Why did you keep? The towel here. Значи, примерно, разиграва сценка в семейството. Защо държиш хавлините кърпи тука? No, tell me, what's the problem? Кажи ми, какъв е проблема? But there's been a long fights. Why did you keep these things here? Но от това може да стане голям скандал. Защо държиш хавлините кърпи точно тук? Then, deliberate unhelpfulness. Especially in office, you will see this expression very often. Deliberate е... Not help. Okay, I'll explain you for example. Like, все едно някой да не помагаме нарочно на някой. We are office mates. Okay? Да, пример, че вие сте колеги в офиса. And she is really good performer. И тя е много добре се справя. And our boss has given us some task. И шефа е дал на нея някаква задача. And she has been the leader of that task. И тя е водача на тази задача. Now we both make a team. Те двамата образуват група. And we deliberately does not help her, which will help her to make that task complete. И нарочно обаче ни помагат на нея да се справи с тази задача. Do you understand this? Разбираме този вид гняв. Even in the home, you will see lot of time we do this deliberate unhelpfulness. Дори в самите си домове може да осъзнаем, че го правим понякога, нарочно не помагаме. And it is suppression. И осмото изразяване, когато е потискане. Where we kind of give up. Когато все едно сме се предали. We don't say anything. Вече не казваме нищо. We do not express anything. Не изразяваме външно нищо. In other words, we completely block. В различни, нали, може да се каже, че просто изцяло блокираме. The other person want to sort it. I mean, most of the times, tell me what is your problem. And we decide not to speak. Nothing. There is nothing. Just get lost. Обикновено човека от среща може да има желание да каже какво става, нали, нека да разрешим проблема, но този, който изпитва гнева, просто казва остави ме, нали, и нищо не иска да изрази вече външно. These are 8 major expressions that I found out from the scriptures.
И това са 8-те главни израза на гнева, които той е намерил от древните книги. Are you understanding, guys, what I'm saying? Разбирате ли? Everyone? Всеки? Okay. Now I'm sure you have made your score. И сега той е сигурен, че сте направили своите оценки, точки. If someone has got only one, Ако някой има само едно от тези, I would like to become a disciple of yours. той иска да стане негов ученик. If anyone less than 5, Ако имате по-малко от 5, I would like to take you as my guide. иска да бъдете негови водачи. Actually, in one of our program, there were almost 70 to 80% people В неговите програми почти 70-80% от хората they agreed that they have 8 out of 8 score. са се съгласили, че те имат 8 от всичките 8. And remaining 20% people were lying. И останалите 20% просто са излагали. So tell me, how many of you has got 8 out of 8? Кои имат 8 от 8? Аз имам със сигурност. Those who have raised your hands are honest. Congratulations to you. Those who did not, you are lying. Тези, които не си вдигнаха ръцете, може да сте излагали. Because this is a bitter fact Това е, нали, така, горчивата истина. that we do not understand Че ние that, не разбираме, that this anger in some way is constantly staying inside. че ние не разбираме, че този гняв просто постоянно стои вътре в нас. I'm sure each one of us, including me of course, has taken these expressions as our behavior. Той е сигурен, че всички, включително и него самия, има от тези 8 израза на поведение, на гняв. I hope you have heard the name Bhagavad Gita, Може би сте чували името за Бхагавад Гита. the foremost authority in the yogic science. Една от най-важните авторитети, нали, в йога науката. In second chapter 62nd verse, Lord Krishna explains Arjuna the origin of anger and effect of that anger. В 64-та глава Кришна обяснява на Арджуна какви са причините за гнева. The verse is beautiful, but in Sanskrit you may not understand. Just let it go on your ears. Той ще го каже на санскрит, казва, че е много красиво, може би няма да го разберем, но той ще го каже. Krishna says, Dhyato Vishayan Punsaha Sangesteshu Pajayate Sangat Sanjayate Kamaha Kamat Krodho Abhijayate Krodhat Bhavati Sammoha Sammohat Smruti Vibhramaha Smruti Bhranshad Buddhi Nasho Buddhi Nashat Pranashyati. These words, every word, I mean, I got literally fascinated with the choice of the words. Той е наистина много впечатлен от избора на думите, предполагам ще ни го преведе. Arjuna says that when you have some object, Арджуна казва, когато имаме някакъв предмет, that you desire, който желаем, out of that desire, обект, който желаем, when that desire is not fulfilled, когато желанието ни не е осъществено, the anger generates. тогава се генерира гняв. When anger generates, it takes away the clarity of your mind. Когато се генерира гняв, това веднага взима чистотата и яснотата на нашия ум. When the clarity is lost, when the clarity of mind is lost, Когато яснотата на ума е изгубена, it affects the memory of yours for that particular person or particular thing. и това веднага измества спомените, паметта за този специфичен обект. When memory get affected, your ability to make decision, the intellectual ability diminish. И когато паметта е засегната, тогава вашата способност да вземете адекватно решение изчезва. And when your intellectual ability diminishes,
that is the cause of your fall or the destruction. И когато when the intellectual Ability is disturbed, когато интелектуалната възможност на ума вече е нарушена, that takes you for the destruction. и това те отнася към разрушението. I'll explain this with an example. И сега ще обясня същото с пример. Let's take some practical example. Okay. I came here in Plovdiv on the invitation of Elitsa. Дава пример, че той е дошъл в Пловдив по моя покана. My desire was, or my expectation was, that she will arrange a nice stay, nice studio, a lot of people. И неговото очакване е било, че аз ще организирам прекрасно място с много хора. For some reason, По някаква причина, she couldn't arrange, and there are only 5-10 people in front of по me. някаква причина аз не съм успяла да се справя и той вижда пред него 5-6 човека. My staying arrangement in somewhere in suburb where I do not have any vehicle to go to city center. И примерно аз съм го закарала някъде в покрайнините, няма никаква кола за да дойде до центъра. If that desire of mine, that expectation of mine is not fulfilled, what will I have about Elitsa is anger. И ако това желание, това очакване в него не е било изпълнено, какво ще има той към мен? Ще изпита гняв. Now when I will see that she has not organized or arranged the things, I will lose my clarity to think about the situation. И когато той види, че аз не съм изпълнила това, което той очаква, той ще изгуби своята яснота, за да види ясно ситуацията. I couldn't think of the possible reasons that Elitsa couldn't arrange all these things. Той може би няма да помисли, че аз не съм имала възможност да организирам всичко. Now, because I lost the clarity of my mind, my memories with her, where she has helped me in tens of ways, will fade up. И по този начин той може да изгуби яснотата на ума си, че може би аз съм му помагала по много различни начини, но той вече това няма да го помни. In the past, she has helped me so much. She's been so kind. We have a good family relationship. I will forget everything. В миналото, тя му е помагала, имаме, добри семейни отношения, но той може да забрави всичко това. Because of this forgetting of what we had in the past, I will say some word. И може би заради това забравяне какви добри отношения сме имали в миналото, той може да каже някакви лоши думи. Say something which is very hurting. И може да каже нещо, което е много нараняващо. And ultimately that will be the destruction of our relationship. И внезапно това просто ще бъде причината за разваляне на нашите отношения. Now I want you to compare this analogy with your relations or your life where you had experienced the destruction of the relationship. Той иска да направите това като сравнение с вашия живот, когато сте попадали, може би, в такава ситуация, когато се е разваляло някакво добро приятелство. The most hurting thing for you or for anyone was that he or she forgot every good thing I did for him. Може би най-нараняващо нещо е, когато той или тя забрави всички хубави други неща. Do you agree with me? Съгласни ли сте с него? And this is the reason for most of our worries, most of our problems. И това е причината за повечето от нашите грижи и проблеми. That either we or the person in the front, they couldn't understand, couldn't identify this anger in the relationship. Че дали той или човека срещу него, не са идентифицирали тази връзка. Изгубих се нещо, но разбрахте, да. Everybody is, are you with me? Yes. Because this is end of our first part where I wanted to talk about anger. Това е край на първата част, където той искаше да говори за гнева.
Do you understand the definition of anger? Разбрахме Types. определението, видовете гняв, Types of anger, expressions of anger, видовете гняв и различните видове на проявление. and how anger destroys the things. И как гневът разрушава нещата. Okay? Let's go to the next topic. How this anger destroys our health, or how this anger is harmful for our health on physical level. Let us talk. И нека да преминем към следващата тема. Как този гняв е вреден за нашето здраве. Ayurveda, which is probably words one of the oldest health science. Аюрведа, която вероятно е най-древната наука за здравето. The central stage in Ayurveda for your health is given to the concept called Agni. Централно място в философията на Аюрведа е върху този термин Агни. This Agni literally means in English the fire. Агни до някъде на английски се превежда като огън. Now, if your fire is good, your health will be good. Ако вашият огън е добър, и вашето здраве ще бъде добро. Your Agni is bad, your health will be bad. Ако вашият огън не е добре, и вашето здраве няма да е добре. Now, what is health? И какво е здраве? Now, health can be understood with this concept called dhatu. И здравето може да се изобрази с този концепт, наречен дато. Just like to build this building, we needed the plaster, cement, we needed the iron, steel, the floor, everything. You know, so these are the building blocks. За да се изгради тази сграда е нужен цимент, тухли, такива строителни елементи. If there is no good material used to build this building, what will happen? Ако материята, с която е построена тази сграда, не е добра, какво ще стане? It will destroy. Ще се разруши. Right? In the same way, in our body, there are 7 building blocks. И по същия начин в нашето тяло има 7 строителни материала. These 7 building blocks or 7 tissues or 7 dhatus. Или така наречени 7 вида тъкани, 7 датус. Like the fluids in my body, all the fluids in my body. Всичката течност в тялото, The fluids are called rasa. всичката течност в тялото се нарича раса датус. Now, if this fluid is not good, I will get the chronic fatigue. Ако течността в тялото не е добра, ще имаме хронична умора. Nowadays, you must have been hearing a lot about these nutraceuticals, vitamin D supplement, omega 3, blah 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 blah. Може би в днешно време слушаме много за тези добавки на витамин D или нещо друго. All these supplements, they actually work on this first tissue of my body called rasa dhatu. И всички тези добавки всъщност работят в първите тъкани на тялото, които отговарят за флуидността, раса. Second tissue is blood. Вторият вид тъкани в тялото, това е кръвта. Platelets, hemoglobin, WBCs, RBCs, all these cellular structures in your blood, they can be compared or they can be understood in this category called Rakta Dhatu. А всички показатели на кръвта, хемоглобин и други се отнасят към ракта дато. In the same way, the flesh of my body, По същия начин плътта на тялото. fat, different types of fats in our body, Различните видови мазнини в тялото. bones, Костите,
then nerves tissue, the brain and all the nerves. всички нерви, мозъка и по цялото тяло. And in the end, Shukra, that is the reproductive tissue. И последното е шукра, това са репродуктивните органи. Now, as you have seen that if your rasa, the first dhatu is not good, you are getting fatigue. If rakta is not good, like blood cancer and all these things, you see so many conditions, neutrophilia and all those conditions. If mams is not good, the flesh is not good, you may get the different condition like polyp, fibroid. Нали той пак повтори, когато първото всички течности в тялото не са в добро състояние, имаме хронична умора, когато кръвта не е в добро състояние, нали може да се получи рака на кръвта. Can you repeat the mansa? Mansa is flesh of our body, Да. and you may get myoma, fibroid. Когато плътта в нашето тяло не е в добро състояние, тогава може да се получат миоми. Every dhatu. So you name it a disease. If you ask me, doctor, someone has got say cancer, then cancer is Shukra dhatu. И нали, съобразно аюрведа науката, ако някой на доктора примерно каже еди кой си има рак, той веднага ще отговори това е заради репродуктивните тъкани. I have multiple sclerosis. Или ако някой има МС, множествена склероза. Majja dhatu, that nerves. Това означава, че нервите са в дисбаланс. Osteoporosis or degeneration, asti dhatu, the bones. Остеопороза, ако някой има или генерация на костите, това са костите. So what happened that whenever I am eating some food, Когато той яде определена храна, that food goes to my stomach. храната отива в стомаха, Here the fire works on that food. огънят работи върху тази храна, The nutrients are absorbed, хранителните вещества се абсорбират в тялото and these nutrients are sent to these different dhatus with this concept called fire, Agni. и тази храна, всички полезни елементи от тази храна се разпределят до тези 7 вида тъкани благодарение на агни, благодарение на огъня. But what happens if my fire that is working on nerves, Majja dhatu, if it is not good, then the nourishment to my nerves will not be good enough. Но ако огънят, нали, работейки върху нервите, не е достатъчно добър, this can make... This will disturb the nerves. И това ще се отрази върху нарушение на нервите. Guys, are you understanding this? Разбираме ли? Do you have this imagination of our body Имате ли представа за структурата на тялото си? and every system or every tissue of my body getting nourishment? И как всяка клетка на тялото се храни, нали, от тези елементи? Understanding? Because this is very crucial thing to understand how the diseases are created. Много е важно да разберем тази идея, защото по този начин ще разберем и за болестите. Okay, let me explain you with an example. Ще даде пример. Suppose Elisa decide to cook rice. Yeah, she cook rice. I really don't like rice. Forgive me. Okay. I've been living in India so many times, but I don't like rice. Sorry. Elisa doesn't like rice, but she is cooking that rice for me. Добре, аз не обичам ориз, но за него ще сготвя. Yes, for you I will cook rice. Thank you. Now, in a vessel, she took water, В тенджерата аз ще сложа вода, put some rice, ще сложа ориз, put it on stove, ще я сложа на котлона, and didn't put on the stove or very low flame. но обаче не слагам котлона, ами съвсем лекичко слагам. В смисъл го включвам. Да, на бавен огън. Even after 2 hours, will the rice cook? Дори след 2 часа дали ще е готов ориза? No. Няма.
It will ferment, but it will not cook if Той it doesn't have той ще fire. ферментира, но няма да се изготви, ако няма хубав огън за него. Understand? Разбираме. Now second scene. Now second scenario. И сега втори случай. Elisa again decide to cook rice. Аз отново ще го готвя рис. Take the vessel, Взимам тенджерата, added water, слагам вода, rice, ориз full flame. и напълно включвам огъня. Put that vessel on that full flame. Слагам котлона на тенджерата на котлона, Went to the hall. отивам в хола. Put on the Netflix. I don't have TV. But hypothetically, you put on the Netflix. Добре, значи сядам в хола, пускам си телевизора After half an hour, и след половин час, what I will get to eat? какво той ще трябва да яде? Black rice. Черен рис. Изгорял. Her invention. So, when if the fire is not optimum, if it is too less or too high, it will destroy the rice. In the same way, if the flame over here, the fire over here, or in this body, if is not optimum, it will destroy this whole rice. Така както ако огънят, на който ще варя хипотетично ориз за него, не е в своята оптимална, нали, какво се казва, не е в правилната температура, нали, този огън, нали, той няма да получи това, което му трябва, което му е нужно. И по същия начин в нашето тяло огънят, агни, ако не е в своята функционалност, може да доведе до болести. Everybody understand? Now, in the scripture, it is very clearly mentioned in clear words that anger is one of the most important psychological factor that affects this fire, that affects this Agni the most. В древните книги напълно ясно е посочено, че гневът е такъв фактор, който е в основата на огъня, на разболяването. So, and suppose Да предположим, Alexandra doesn't want to believe what Indian scriptures are saying. Да предположим, че Александра не вярва на индийските древни книги. I also don't want to believe. Той също, примерно, не иска да вярва. Let us experiment on ourselves. Но нека да го опитаме върху себе си. Logic is biggest guide. Логиката е най-големият ни водач. I want you all to imagine or remember that one moment where you had the extreme anger for someone. Искам да си спомните момент, в който сте имали наистина много силен гняв към някой. What happened to your ears? Какво тогава се случва с вашите уши? Red. Стават червени, топли. What happened to the air that is coming out of your nose and mouth? Какво става с въздуха, който излиза от вашите уста и нос? Just like dragon. Точно като дракон. Right? Your overall body temperature goes high when you have anger. Цялата температура на тялото ви се вдига, когато изпитвате гняв. Right? Вярно ли е? That means when I get angry, there is something happens that increases the temperature of all the parameters. Когато той се разгневи, нещо се случва, което увеличава огъня в неговото тяло. And this temperature increasing is clear proof that what scriptures are saying, that anger affects your fire, is true. И това увеличаване, нали, на горещината в нас е истинското доказателство, какво древните книги са казали, че гневът е причината, нали, за огъня, да, за болестите.
е свързан с огъня. Да. Now, imagine that single incidence we just talked about. Single incidence has created this much difference to my fire. What about all those angers that we just discussed are lying inside us for so long? Представете си, че дори само едно нещо може да предизвика толкова много, нали, едно проявление на гняв може да предизвика толкова много горещина в нас. А какво става за всички останали видове гняв, за които той спомена, които задържаме в себе си? Do you understand? Now, how this, let us discuss some diseases. И нека да говорим за някои болести. What is autoimmune condition? Какво е автоимунно състояние? Your immunity attacks your own body. Вашият имунитет атакува вашето тяло. Now suppose the fire that is burning in old house there used to be fireplaces for heat. Нали, казва в старите къщи е имало огнище. Suppose in one of the house that fire which is supposed to warm the house, if it start burning its walls and floor and terrace, what it will be called as? Примерно, нали, ако в къщата, където това огнище се предполага да отопли помещението, изведнъж огънят толкова стане много голям и, нали, подпали всичко, какво ще стане? That the fire is working against us. Този огън работи срещу нас. In the same way, when this fire which is stimulated or disturbed because of the anger starts burning your own body. По същия начин този огън, нали, който би трябвало да работи за доброто на нашето тяло, всъщност ще ни изгори. You understand? In this way, I have many, honestly speaking, I regret taking this topic for these lectures. Why? I will tell you. Той всъщност казва, че съжалява, че е избрал тази тема за лекцията. Аз го питам защо. Because when I research this topic, there is so much. There is so much. Се е задълбочил още повече в изследванията на тази тема за гнева, то излиза още толкова много информация. I chose some of the things, only 36 slides, and trust me, I cannot even finish these slides in 1.5 hours. Той е избрал толкова много неща и за една лекция няма да може да покрие всичко. There is much more. Има много повече от това, което ще чуем днес. But what I want to address in this year or this session about that those angers or those traits which are hidden. Но това, върху което иска да наблегне сега, е за този гняв, който всъщност е скрития гняв. And I want you to become aware of those hidden traits. Those are disturbing you and your next generation as well. И той иска да станете осъзнати към този скрит гняв, който ви притеснява and may disturb the generation. Yeah. И който може да... Generations, the next generations. И който скрит гняв може да предадете на следващото си поколение. Here we are entering into the third section of our lecture. И сега навлизаме в третата част на нашата лекция. Up till 2 sections, did you understand? До момента тези две, които покри... две часи, дали разбираме? Don't you want to leave? Искате ли да напуснете? I tried my level best. Той се опита да ме накара да напуснете. Шегува се, разбира се, много е сериозна темата, но това е хубаво, че той се шегува, за да по някакъв начин да го разберем още по-добре. I feel the people who yell, who shout, who use harsh words, Той усеща, че хората, които използват нали, по-обидни думи, които крещят, they are health-wise far better
than the people who does not express their anger. Че според него до някакъв начин те са много по-добре, отколкото тези, които не изразяват гнева си. The anger which we swallow, the anger which we keep inside is far more harmful than any other anger, any other thing. Гневът, който преглъщаме, който не изразяваме, е много по-вреден, отколкото изразение. Because that hidden anger or that suppressed anger is constantly bubbling inside, constantly burning inside. Защото този потиснат гняв е един, който постоянно бълбука вътре в нас. You must have heard of these colonic cancers, Може би сте чували за колониален рак, liver, pancreatic issues, проблеми с панкреас, с черния дроб, ulcers. Ulcers. язви. Even if that person looks very happy, even if that person looks absolutely jolly, smiling, understand that he is having that deep-seated anger which he has not expressed or she has not expressed. Дори този човек на външен вид да изглежда много щастлив, много усмихнат, има ли такива показатели, това означава, че в себе си има много дълбоко потиснат, неизразен гняв. Write on a paper and get it signed from me that if someone of you know someone or if you are doing suppressing anger, sooner or later you are going to get the metabolic disorders for sure. Да наблюдаваме или да напишем, това не го разбрах, че ако имаме някой познат, който потиска гнева си, рано или късно той може да има метаболитни проблеми. So this suppressed, unexpressed anger is far more dangerous than any other reason. И потиснатия неизразен гняв е много по-вреден от другия. Second anger which we all need to give our full attention is the subconscious anger. Другия гняв, на който трябва да дадем внимание, това е подсъзнателният гняв. Do you know what is subconscious? Знаем ли какво е подсъзнание? Right now you are here listening to me, I'm talking to you. Нали, сега тук сме всички, той говори, ние го слушаме. This is what is happening on conscious level. Това е, което се случва на съзнателното ни ниво. But right now you are thinking of dinner, Но може би сега си мислите и за вечерята. shopska salad, rakia, banitsa, all these things that is going on back of your mind. We say that back of my mind. That back of your mind is actually your subconscious mind. Всичко, което тече в момента едновременно в умът ни, е част от нашето подсъзнание. Now the anger that is there on subconscious mind is something that you are even not aware. И даже ако има гняв в нашето подсъзнание, може би ние даже не сме и наясно, че съществува този гняв. This subconscious anger is responsible for making you uncomfortable unreasonably. И този гняв в подсъзнанието ни прави да се чувстваме неспокойни без видима причина. I will tell you example. I mean, as a Ще ви doctor, I should кажа not пример. say this, but here I am sharing just for you to understand it. Като доктор не би трябвало да споделя това, но иска да разберем. In clinic in India, there used to be a patient. The moment I used to see that patient, I used to feel like, okay, let me kill him. В клиниката е имал пациент и така се е случило, че в момента, в който той го вижда и просто изпада в състояние, че иска едва не да го убие. He was nice, needy, very nice person he was. Пациентът бил много приятен човек. I normally give lot of time to my patients for talking. И обикновено той отделя достатъчно време, за да говори с пациентите. But with him, after checking his pulse, I used to tell him, okay, these are the things and we can deal in this way. And I was not taking questions from him.
Но специално с този пациент, след като му проверява пулса, нали, си записва и не си говори след това. I felt very guilty. Why am I behaving with this man like this? И той се е почувствал виновен. Защо аз се отнасям така с този човек? And when those things were going on in my conscious level, and that day I couldn't do my meditation also properly. And suddenly, while I closed my eyes, I was just concentrating on my breath, and one incident came up from my childhood. И нали, той си е мислил защо така се отнася към този пациент. По това време, нали, той не е осъзнавал, че има гняв в подсъзнанието. Неговата практика на медитацията не е била така дълбока, но след това, когато е седнал да медитира, внезапно е дошъл някакъв спомен from childhood, от неговото детство. I realized that there was a man in my village when I was a very small kid, and he used to frighten us like this. И той си е спомнил, че когато е бил в неговото село като дете, имал някакъв човек, който постоянно е плашил децата. The man who walked in my clinic had that voice Аха. of that man from my childhood. И пациента, който дошъл в неговата клиника, имал същия глас, който той си спомня от детството, мъжа, който ги е плашил. And that fear, that anger from my childhood in the subconscious self of mine was still getting up when I saw that other person. И този страх и гняв, който е бил в него като дете, е бил в неговото подсъзнание и това е, което е дошло. And to address subconscious mind, to see what is in my subconscious mind, what is really necessary to close your eyes. За да разберем какво се случва в нашето подсъзнание, we need to close. Ние се нуждаем да затворим очи. But unfortunately we close our eyes after getting tired of reels and that to sleep. Но, за съжаление, ние затваряме очи, когато спрем да гледаме видеята по телефона и легнем да спим. So, the things in subconscious mind never get addressed. И така, че нещата, които са в подсъзнателния ум, никога не ги разбираме, не им даваме наименование. Now imagine since childhood there have been thousands of incidences where you got angry and that anger you must have put in back of your mind to deal later. Представете си, че от детството до сега са били хиляди случаи, в които вие сте изпитали гняв и този гняв просто е сложен някъде в подсъзнанието. Now this subconscious anger stays and that affects our personality and our performance both. И този подсъзнателен гняв стои там и той се отразява върху нашата персоналност, our personality and Performance. и нашето поведение в живота. Do you understand this? Разбираме ли? Logically thinking, do you think that this logically do you agree with all the things what I'm saying? Логически съгласни ли сте, че това е така, това, което казвам? Whether these things are right or wrong is later. I mean, we will discuss this later. But logically, do you agree? Дали тези неща са правилни или не, по-късно може да дискутираме, но логически дали сте съгласни? Yes? Okay. The next very important topic, how much time do we have? 7:20. We have 15 minutes? Okay. No, if you give me half an hour, I will be the most happiest person. But at least 15 minutes are required. Because these two topics which I give lot of importance. Има още две теми, на които той дава голямо внимание. One, that this subconscious mind get flooded or it get filled up Когато подсъзнателният ум просто е вече препълнен through genetics. чрез Genetica. генетиката. Inheritance, you don't only get the houses from your parents. По наследство ние не само взимаме къщите от родителите си. I always tell this to my father and mother that you are not giving me this property
I'm not inheriting this property, but that is your payback for all the things that you have given to me. Той казва на майка си и баща си, аз не само наследявам този имот, but... It is a payback for your things that you have given to me. Това е отплата за всичко, което сте направили за мен. At the time of conception, По време на зачатието, when a man and a woman comes together, когато мъжа и жената дойдат заедно, whatever traits they are carrying in their self, каквито и нишки те носят в себе си, those traits creates the new child. тези нишки създават новото дете. Right? So, suppose the father had some severe anger issue, Представете си, че бащата има някакъв много силно изразен гняв. and in that condition, if they conceived, И ако в това състояние на гняв, нали, жената зачене, the chances of transfer of that anger traits to child are higher. шансовете бащата да предаде този гняв на детето са много големи. Do you agree on this part? Съгласни ли сме с това? We always say, oh, my child looks like me. Винаги казваме, о, моето дете прилича на мен. Oh, his voice is like me. Или гласът е като моят. Oh, he thinks like me. О, той мисли като мен. Then why can't he get other emotions like you? А защо не тогава да вземе и другите наши емоции? Now in pregnancy, especially in 5th, 6th, 7th and 8th month, По време на бременността, особено в 5, 6, 7 и 8 месец, if a woman has got some severe anger going on in herself, ако в жената има голямо чувство на гняв, което протича през нея, that anger is conveyed or that anger is given to child as the foundation of his mental behavior. този гняв ще бъде предаден като основа на бъдещото поведение на детето. And this is, I'm speaking after seeing lots of patients, the similar trait I got to see in them. Той говори това след познанството му с много пациенти, в което е виждал това. I had this case, this lady came to me that my teenager daughter, she hates her father. Имало е случай, в който жена отива при него и казва, моята дъщеря тинейджърка удря баща си. Мрази баща си. And now she has started hating me as well. И сега е започнала да мрази нея. When I inquired in her case, Когато той се запознал с нейния случай, during pregnancy, she and her husband had so strong fight. по време на бременността, тя с мъжа си са имали голям скандал. In her words, I thought thousands of time of killing this man. Нали, едва ли не, все едно хиляди пъти е искала да го убие. Now same impression about man was transferred to this girl through genetics or through inheritance. И също това послание, виждане е било трансформирано по генетичен начин към нейната дъщеря. When that child was growing up, it always had that kind of hatred towards the father image or man. И когато детето е растяло, винаги имало в своя ум едно такова отношение на омраза към баща си. When that girl grew up to a stage where to see the father and mother staying together, sleeping together, laughing together, И когато детето е пораснало, нали, е виждал майката и бащата да бъдат заедно, да спят заедно, да се смеят. she developed that anger towards both of them that they are guilty. И тя е развила това чувство на гняв, че те са виновни. Do you understand? Разбираме ли? We had to spend almost 3 months with different treatments, yogic remedies, counseling to convince that girl at the age of 13 that whatever she has got was just a part of life. И те трябвало да прекарат 3 месеца, нали, с консултации, с
различни видове лечения, йогийски начини също, за да убедят това 13-годишно момиче, че това е част от живота. So, if your child, if he is showing something behavioral, И така, че ако вашето дете показва някакво поведение, it is not just hormones. това не са само хормони. It is your and your partner's wrongdoing. Това е нещо от вашия партньор, нещо грешно, което сте направили. So now look at your child from that perspective. И сега погледнете към вашето дете от тази гледна точка. This is not to build guilt in you, Нали, това не е по никакъв начин да обвиняваме някой. but this is the way out. Но това е начинът да излезем от ситуацията. You can improve your relation with your children Може да подобрите вашите отношения с децата си, by expressing with them what situation you was in, като изразите пред тях в каква ситуация сте били. by just holding them and just saying simple sorry. Чрез да ги прегърнете и просто да кажете извинявай. That will change a lot of things for that young soul and a lot of things for you as a parent. И това ще промени толкова много за тази млада душа и още повече за вас самите. Do you understand this? Everybody? Разбираме ли? Now, because of the time constraint, I'm just in short, I explain you the concept called opening of portals. Opening of? Portal. That's Ага. И сега ще ни каже за отваряне на портали. Portal is like gate. Okay. Now there are certain incidences in your life where this portal or gate for your subconscious mind opens. Има определени случаи във вашия живот, в които такива портали на подсъзнанието се отварят. The biggest opening of your subconscious self is during menarche. Най-голямото отваряне на този портал на подсъзнанието е при жените, когато дойде първата менструация. When you get your first menses, around that, whatever is happening in your life made big impact in your subconscious mind. This is for women For women. and for the men. Let's talk Okay. like that. Значи това е за жените периода около първата менструация. Ако се случи нещо, това може да повлияе много дълбоко за вашия живот. Now, whatever is stored in your subconscious, on partial opening of this portal, try to come up. When will come? When this portal opens partially, again, Ага. But when? that I will explain. Okay. Когато so first the portal is closed. Yeah, at the time of menarche, it open. It opens suddenly or it's opening partly. It opens. Like from age of, suppose someone gets the menses at 13, from 11 to 14, that portal remains open. Между 11 и 14 годишна възраст при младите момичета този портал се отваря, когато получават първата менструация. Now, every month during your menstrual cycle, that portal opens a little. Ага. И всеки месец по време на менструацията този портал се отваря по-малко. And the emotions, those were stored inside, they start popping up. И емоции, които са съхранени вътре в нас, започват да излизат. We have this habit of blaming hormones for everything. И обикновено, нали, обвиняваме хормоните за So това. I'm getting fat, this because of the hormone. Примерно, надебелявам, това е заради хормоните. I have mood swings because of the hormone. Ям много сладко заради хормоните. My simple question is that menstruation is normal physiological process, Нали, менструацията е един нормален физиологичен процес. right? Нали, съгласни сме с това. Every month you throw whatever is not necessary. Всеки месец хвърляме това, което не е нужно. Everybody agree? Всеки е съгласен. Okay. Now, have you seen any man saying while going to the toilet, which is also a physiological process,
saying, oh, I have got my toilet urge and my mood swings are there. Виждали ли сте някога мъж, когато отиде до туалетната? Can you explain again? Когато се извършва физиологичните Да. да се оплаква, че някакво... Значи, чували ли сме мъж, когато излезе от туалетната и да се оплаква, че нещо хормонално му се случва? Май не сме чували. Unless and until he has got hemorrhoids. Освен ако няма хемороиди. No one gets mood swings just because he is passing the stool. Обикновено, нали, мъжете нямат промени в настроението за това, че се изхождат. Both are physiological process of throwing what is not necessary out. И двете са физиологични процеси да изхвърляме, което е ненужно. Then why do women experience these mood swings? Тогава защо жените изпадат в такива промени на настроенията? After delivery, many of the women experience this PPD, postpartum depression. След раждане, нали, някои жени изпадат в депресия. At the menopause, Или в менопаузата, these hot waves, тези горещи вълни, those strong mood swings. тези силни промени в настроението. What is the reason? Каква е причината? Because these are those opening of portals where what is hidden in subconscious want to come up, want to show up. Това са моменти, в които се отваря портала и неща, които са скрити в подсъзнанието, искат да започнат да излизат. Do you understand? Three emotions: fear, Три anger, емоции: and guilt. смях, страх, гняв и чувство на вина. These are the three emotions which goes deep in your subconscious and they want to pop up, they want to come up. Това са трите емоции, които са много дълбоко в подсъзнанието и те искат да започнат да излизат. We keep on popping in hormones without attending what is the root cause of my problem. И понякога се тъпчат, дали жените специално говори с хормони, вместо да опитат да разбере каква е причината за този проблем. So if at all, during this opening of portals, first during your menarche and then on your monthly menses, if you are exposed to some deep anger, then the higher chances that it will go in and stay in your subconscious self. Така че когато се отварят и са отворени тези портали в първата менструация, всеки месец менструацията, ако изпитаме някакво сериозно чувство на гняв, това влиза в нашето подсъзнание. Now if you study or if you observe, the most of the diagnosis, ако наблюдаваме повечето диагнози и изследваме повечето диагнози, the women get is around menopause or after menopause. The women? The women get this diagnosis, like big diseases, is around menopause or after menopause. Обикновено, ако наблюдаваме изследвания на жени, такива по-тежки диагнози се получават около менопаузата или след менопаузата. And my analysis or my theory is because this subconscious hidden anger. И според неговия анализ, това е заради скрития, потиснат подсъзнателен гняв. I'm sorry, because of the time constraints, I cannot take you more deeper. Той се извинява, че заради времето, нали, все пак доста време, аз не го усещам, но надявам се ви е толкова интересно, колкото и на мен, и той не може да влезе толкова още по-дълбоко в темата. Let us talk about the remedies now. И нека да говорим за лекарството, за лечението. As I said in one lecture, I cannot give you all. For men, no? Yes. Yeah. Actually, unfortunately, I had 95% of female patients to study. Той казва, за съжаление, 95% от неговите пациенти са жени, които е изследвал. But I am studying that also. Но естествено и това изучава. It's really awkward. Функционални жените. Може би и това.
They said that maybe women are more emotional. Maybe it's because of this. Or And that's why we're getting No, in males easily angry. no. In males there is menopause. При мъжете също има менопауза. What is this mid-age crisis every person, every man goes through in his 45 to 55? That is mid-age crisis, the man's menopause. Значи има и кризи при мъжете около техните 45, 45? To 55. От 45 до 55 година се счита, че това е менопаузата на мъжете също. When I will study that then. I mean, I don't want to make this loose comments, but when I will study, I will come to you again, guys, to speak only for our man's group. Значи той обещава, че ще изследва по-дълбоко тази тема и ще дойде отново и ще говори за мъжете. Let's quickly finish with our remedy section. What to do now? Okay, Nisar, you told us that anger. What is anger? Нека, нали, сега да преминем и към лечебната част. Нали, вече ни обясни какво е това гняв. We also know that yes, and we agree that anger makes some trouble with my fire, burning my whole body. И сме съгласни, че гнева прави проблем с огъня и може да ме изгори. And we also understand about the silent anger, subconscious anger, genetic anger, blah blah И blah. всички разбрахме за генетичния гняв, за потиснатия, за подсъзнателния гняв. Now what? И сега какво? Let us go from the gross to subtle. И нека да преминем от общото към по-малкото. The people who have this violent anger, or when you get really angry, when you physically feel those symptoms of getting heat up, yelling, your voice increases, you shout. Хора, които преминават през силно изразен гняв, нали, с външните резултати, примерно и гласа се повиши, примерно зачервяване. You know this sandalwood? Знаете ли сандаловото дърво? This sandalwood paste to be applied on this region Значи, and on your stomach in this region. Паста от сандалово дърво може да се сложи на челото и в областта на корема, On your stomach, on liver region. около черния дроб. If you do this on regular basis, the effect of the high fire or effect of the damages because of the anger will reduce. Ако правите това редовно, ефекта от този, нали, предизвикан повече огън ще успокои гневът. Rose oil, you people have the best rose oil, I heard, right? Розово масло, той знае, че тук имаме най-хубавото розово масло. Smelling rose oil also decreases the side effects or the effects of anger. Помирисване на розово масло ще намали страничните ефекти от гнева. Mud bath. Кални бани. Виждате ли добре? Applying mud on your body and staying in that condition for a while and then of course washing it off. This is another very good remedy to get rid of the problems because of the anger. Да прилагате кални бани по цялото си тяло, да стоите за малко и след това, нали, естествено да се изплакнете. Много добре ще се отрази за намаляване на гнева. Then cold shower. Студени душове. This cold shower is also a magical remedy that I have experienced in many cases where your effect of this anger on your body tissues reduces. Студените душове за него са едно магично средство, който и той е използвал за намаляване на гнева. Let us go a little deeper. If you have chronic anger, if you have observed that I am continuously experiencing these symptoms, Нека да навлезем и по-дълбоко. Ако осъзнавате, че имате хроничен гняв, който постоянно изпитвате,
Then pranayam, the breathing practices comes to your rescue. Прана яма, това са дихателните практики, ще ви спаси. Now, which person needs what pranayam is another science which your yoga teachers they knows very well, that which person needs which pranayam. И тук всеки човек какъв вид прана яма се нуждае, може да се обърнете към йога преподавателите, те знаят много добре какво да ви препоръчат. But in general, for the chronic stress, Anulom Vilom Но като цяло за хроничен стрес, аналом вилом или това е алтернативното дишане, Brahmari брамари прана яма and Ujjayi. и уджай. These pranayams are supposed to be wonderful tools to get control over your mind, especially related to anger. И тези видове прана яма са едно чудесно средство, за да контролират вашия гняв. In the acute stage, when you are experiencing the symptom, the Sitli pranayam В обострен период на гняв, тогава може да правите ситари прана яма, когато се вдишва през езика, може да направите езика като уличка или да си представите, че пиете през сламка. Или както той го показва, да. If nothing, then just inhale through mouth, exhale through nose. Да, дори и за това да не се сетите, просто може да вдишате през устата и да издишате през носа. Every day before going to office and coming out of office. Всеки ден преди да отидете до офиса и когато се връщате, правете това. So you go for the meeting with the boss. Когато се срещнете преди среща с шефа, дишайте. Now, for deeper prana, deeper angers, like those who are severe angers and pretty more deeper anger. И за още по-дълбок скрит гняв, Yoga Nidra йога нидра, with proper sankalpa. с правилна санкалпа, утвърждение. This Yoga Nidra is really amazing technique Йога нидра е една наистина удивителна техника, where you get access to your inner self. когато имаме достъп до нашата вътрешност, до нашето същество. You can actually feel your different body in the real Yoga Nidra. И може наистина да усетите различно тялото си по време на йога нидра. And for the deeper subconscious issues, the mauna or the silence meditation like Vipassana are extremely helpful. И за още по-дълбоко навлизане и справяне с гнева се препоръчва мауна, това е мълчание, техники като випасана също. Now, dealing with these issues is not a day's job, И справянето с тези проблеми is not. one day job. И това няма да се случи само за един ден. What you can do from today, tomorrow onward, Това, което може да започнете да правите още от утре, no, do it from today onward. или даже from днес. Because in my experience, tomorrow never comes. Защото според неговия опит утре никога няма да дойде. Това, което от днес може да започнете. 5 minutes of pranayama, 5 минути прана яма. just deep breathing. Просто дълбоко дишане. Then 2 minutes of Anulom Vilom. 2 минути аналом вилом, алтернативно дишане. And 1 minute of Brahmari. 1 минута брамари. Every morning and every evening, this 5 to 10 minutes somehow make the time. You can do it wherever you want to do. Всяка сутрин и всяка вечер 5-10 минути може да намерите време, където и да го правите. At least alternate nights, try to do 20 minutes of Yoga Nidra before going to bed. Или поне през вечер да правите йога нидра преди лягане. Once in 15 days, Веднъж на всеки 15 дни take a half day for doing nothing.
Вземете си половин ден да правите нищо. Where you close yourself in a room without nothing, especially no mobile and no book. И просто да затворите себе си в една стая, без телефон, без книги. And just sit in silence and try to go in to search what exactly is there in me. И просто да седнете в тишина, да затворите очи и да наблюдавате какво се случва вътре във вас. Identifying and accepting the issues are equally importance of treating them. Идентифицирането и приемането на това, което се случва вътре в нас, е еднакво важно на лечението. Do you understand? Разбираме ли? Everybody? Всички? Then next important thing, that cleansing. Следващото важно нещо, това е прочистването. The deep cleanse, Дълбокото прочистване. physical and psychological, Физическо и психологическо. is very much possible with Panchakarma and some yogic techniques. И това е много възможно с панчакарма и някои йогийски практики. Panchakarma is Ayurvedic way of cleansing, Панчакарма е аюрведичен начин на прочистване. and we in India, in our clinic, we do such cleanses. This was a part of marketing. We do such cleanses. И в Индия, в неговата клиника, казва, това е вече част от маркетинга, те правят такива прочиствания. Because Mayuri threatened me that if I don't do marketing, Майори, неговата главна асистентка, му казала, внимавай, нали трябва да споменеш за клиниката. keeping jokes aside, trust me guys, Нали шегата на страна. you need to take out some time of your life and get the cleanse done. Шегата на страна, всеки има нужда в една или друга част от живота си просто да се прочисти. There are a lot of doctors in Bulgaria who are doing Panchakarma nowadays. Има много доктори в България, които сега правят панчакарма. In south of India, there are many resorts who does this kind of retreats. В Южна Индия има много резорти, луксозни резорти, които правят подобни лечения. When you go through that transformation, many things comes up. Когато човек преминава през тази трансформация, чрез прочистването, много неща излизат на повърхността. If you are attentive, you can really point out or find out what exactly is wrong with you. И който присъства, може наистина да разбере какво е неправилното в него, ако има нещо. So, to end the session, I just want to leave you guys with this thought of just reflect on yourself. С тази сесия той иска да си тръгнете с мисълта, да погледнете вътре в себе си. Understand why you have problems. Да разберете защо имате проблеми, ако имате. If there is some history in your family or some disease, ако има семейна история за дадени заболявания, know that you also have inherited the same trait. да знаем, че може би също сме наследили нещо от това. So it is very important for you to deal at this time for it. И затова е много важно за вас да се справите с това. So, final message that identify the anger, identify the fire and get it healed. И посланието, което иска да ви оставя е да осъзнаете гнева, да идентифицирате гнева, да осъзнаете огъня във вас and to Get it healed. и да излекувате, ако има нужда от нещо. Thank you very much for staying till 8. Благодаря ви много, че останахте до 8 часа. It was really nice interacting with you. Беше наистина много приятно да общувам с вас. If you have any query, any question, Ако имате някакви въпроси, feel free to reach out to me through Facebook, Instagram, WhatsApp, Viber. може да свържете с него чрез Facebook, Instagram, WhatsApp, Viber. Elitsa or Maria can give you the details of me.
and my clinic. Може да свържете с мен, с Мария за детайли за него, за клиниката. Just remember, life is a fight. Why? No! Let me say that. Той иска да каже, помнете, че живота е битка. And we should take this fight graciously. И ние трябва да вземем тази битка грациозно. Because that fight is to make us better version of ourselves. Защото тази борба е да ни направи най-добрата версия на себе си. And identifying such things is one of the best tool to fight this fight. И да осъзнаем, нали, това е най-доброто, което може да направим. Thank you again, Всички. Благодаря.